Добро утро, господин Цонев. Йордан Цонев, заместник-председател на парламентарната група на Движението за права и свободи, председател на Комисия по бюджет и финанси. Да ви питам сега първо, ще цитирам агенция ПИК от снощи по някое време, тук не мога да видя часа. Бомба в ПИК, както те обичат да се изразяват. Не? Орешарски заблудил Барозо, подписал договор за Южен поток с санкционираната от САЩ компания Стройтрансгаз за 3,8 милиарда евро. И текста. Въпреки тържественото обещание на министър-председателя Орешарски към председателя на Европейската комисия Барозо, че процедурата за избор на строител по Южен поток ще бъде коригирана, договорът за строителството с санкционираната от САЩ и Европейски съюз компания е подписан. Това се е случило след завръщането на премиера от Брюксел и въпреки наказателната процедура, стартирана от Европейски съюз по този въпрос. Имате ли представа, верно, неверно? Аз нямам информация по темата. Мога само да кажа позицията на ДПС по темата. Тя е официална. Така. Южен поток е полезен за България проект, но трябва да се строи в съгласие с правилата на Брюксел, а не както се изразиха нашите партньори, въпреки Брюксел. А възможно ли това да се е случило? Попитайте премиера, нямаме информация. Доста динамична обстановката преди, около и след изборите и не съм имал възможност да говоря на никакви икономически теми, освен на бюджет. Така. Сега, да ви питам по друг начин за този Южен поток. Така пропаганда и от двете страни, да кажем, създаде впечатлението, че най-грубо и общо казано, левите са за, десните са против. Но истината е, че всъщност много хора нямат против да се строи Южен поток. Въпросът е в цената. Тя тръгна от около 1 милиард и е стигнала тук, ако е вярно това, до 3 милиарда и 800 милиона. Моето мнение е, че въпросът не е в цената. Въпросът е в условията и в правилата. Ключовия момент е изискванията на третия енергиен пакет на Европейския съюз, където има две сериозни изисквания, които трябва да бъдат преодолени с условията за Южен поток. Едното е за достъп до тръбата от страна на трети страни, и другото е тръбата да не бъде собственост на този, който дава газа. Значи тези две условия трябва да бъдат преодолени. А те могат да бъдат преодолени с преговори. Иначе ползата от Южен поток е безусловна и за Европа, така, и за България. Сега, онова, което не ми се иска да коментираме, защото е твърде глобално, е, че след украинската криза тук има и геополитика вече. Това е тръбата, която заобикаля Украина. Сега, дали геополитически, стратегически интерес на големите ни партньори предвижда това с оглед позиционирането в Украина или не предвижда, въпрос, който не мисля, че ние трябва да коментираме, но аз искам да го маркирам. Той съществува, този въпрос. Означава ли, че няма да мине на второ четене поправката на Таско Ерменков и на Явор Куюмджиев, която въведе понятието морски тръбопровод с цел да заобиколи именно третия енергиен пакет? Аз мисля, че изискванията на Брюксел са много ясни. Сигналите на Брюксел са също много ясни и не мисля, че каквото и да било може да мине през ДПС против Брюксел, защото, както и вие сте отбелязвали в това студио, в друг разговор сме говорили, когато, примерно, помня, бях тук, когато се гласува ветото за мораториума за земята. Така. ДПС е всъщност единствената политическа сила, която последователно устоява евроатлантическата ни интеграция, не на думи. Това трудно че може да се отрече, между другото. Да. Затова няма да мине нищо, което е против Брюксел. Вие казвате, че не е важно, но все пак дали 1 милиард или 4. Тя ще стане ясна, господин Григоров, когато проектът бъде разрешен и се пристъпи към реализацията му. Нали се сещате, че сега, ако говорим за цена, при едни условия цената ще бъде една, при други друга. Ако се реализират тези две условия. Ако ще кажа, че Орешарски е подписал този договор, каква би била вашата реакция? Аз не мисля, че това има някаква стойност, при положение, че няма старт фактически по одобрение на Брюксел за този поток. Това е как да ви кажа. Ма да не нямате влезе после пак в арбитражи нямате, и така нататък. Там няма, предполагам, такива задължения, защото това е нещо като
нямате право на строеж, обаче преди това сключвате договор, кой ще ви изпълни, ако получите право на строеж. Така. Ако мога така да профанизирам проблема. Но истината е, че Южен поток е много, много необходим проект на Европа и на България и няма никакви причини, при положение, че има Северен поток, да няма Южен. Правите ли връзка между спрените еврофондове и Южен поток? Поведението на България в това, което споменахме в парламента? Силно се надявах да не зададете този въпрос. Е, на празни са били и надеждите, да. Да, правилно. Но това е мое наблюдение, мое официално средствата са спрени по технически причини, които са разположени в мандата на две правителства. Дори не можеш да посочиш виновен. Така. Сега. Но има голямо значение това за бюджета. Колко значение има? 1 милиард четох във вестниците. Това ли е сумата, всъщност, която трябва да се финансира сега от България? До тук е 500 милиона. До април е 500 милиона. Разплатили сме по околна среда 500 милиона по проекти, които са одобрени и няма финансиране от Брюксел. А тогава има ли... До края на годината със сигурност ще бъдат над 1 милиона. Има ли друга връзка? Има ли връзка между изявлението на председателя на ДПС и оттеглянето на подкрепата за правителството с спрените фондове, отношенията между Брюксел и част от кабинета? Общата политическа обстановка включва анализ на всичко. Нашето общо виждане, анализ, който направихме на пресконференцията в четвъртък сутринта, включва всичко. Анализ на всички фактори, всички неща, които трябва да бъдат взети под внимание. Дайте да ги изброим, кои са тези фактори. Резултатите от изборите от една страна, от друга страна. Брюксел и спрените фондове. Други фактори има ли? Разбира се. Доверието, стабилността, политическата стабилност, възможността за работа на кабинета и то не каква да е работа. Работа, както ние виждахме след изборите при едно по-силно доверие, в посока на доста по-дълбоки реформи в сферите, в които всички очакват. Толкова повече, че в това правителство и в нашата част от мнозинството ДПС сме сериозни реформатори, доказали се в годините. Ние сме правили много сериозни реформи. Ама една година ли трябваше да чакате, за да разберете, че това правителство няма, как да кажа, нито енергия, нито подкрепа, нито доверие да осъществи реформи? Ами това е ваше мнение. Спорили сме и друг път по този въпрос. Аз смятам, че... Ама и ние правите от днешна гледна точка. Не мисля, че излизате правите, защото вие разглеждате проблема от едната му страна. Ако го погледнете от другата страна, какво би създало една оставка, особено през миналото лято, а дори и сега, и какви са алтернативите, няма да отречете, че статуквото е същото. Защото няма дясна алтернатива, тя е доста под мнозинството, няма и лявоцентристка алтернатива, тя е същата, каквато е в момента, и същата патова ситуация. Единствената промяна, замяната на националистите с популистите на Бареков. Така. Ама въпреки това, какво решава? Когато господин и госпожо Григорове се прави анализ от политическите сили за една стъпка, винаги се мисли за това какво ще последва след тази стъпка. Ако стъпката цели политическа стабилност в онова време, за което вие ми говорите, стъпката ще да доведе до още по-голяма политическа нестабилност. Опитахме се, мисля успешно в икономическата област, да създадем някаква стабилност, да върнем на бизнеса добрата среда, да станем коректен партньор, да връщаме ДДС на време. Между другото, 160 милиона е задължението по ДДС, най-ниското в последните 10 години. Няма държавата плащания просрочени. Това никой не ви го отрича. Да, бизнеса, т.е. поставихме си в режим на оцеляване, малки цели и по-голямата част от тези малки цели ги постигнахме. В това число и някои социални плащания, които бяха, въпреки кризата, не биваше да бъдат спирани. Поставихме си, разбира се, за цел и стабилизация на цялостния икономически цикъл.
Мисля, че тези цели са изпълнени в голямата си част. Въпросът и плана ни беше, ще можем ли да преминем от този режим на малки цели и оцеляване на правителството, ще можем ли да го трансформираме в режим на правене на реформи. Да, това можеше да стане при една по-широка подкрепа, при едно по-високо доверие. При положение, че доверието е това, на това ниво, патово ниво, аз не споделям еуфорията на моите колеги и приятели от реформаторския блок, нито еуфорията на Борисов, която, между другото, му отключи пак и авторитарните рефлекси, но това е друга тема на разговор. По-скоро имаме в ДПС загриженост за политическата и икономическа стабилност, защото те са взаимосвързани. Ще направим и направихме своята крачка към това, да се надяваме, че българският избирател няма да фрагментира, ще зададе някаква по-стабилна формула на управление. Страната има нужда от един пълен мандат на едно стабилно мнозинство. Под стабилно мнозинство нямам предвид 5 партии, нито имам предвид 2 партии, нито една. Значи имам предвид мнозинство с много стабилна бройка депутати. Така, 130, 140... Винаги над 130. Така. Винаги над 130. По-скоро над 140. С много ясна визия за реформи, с подкрепа в обществото за тези реформи и да са партиите някакси близки идейно. А не тюрлюги вече, както казват моите приятели. Сега, какъв премиер трябва да е премиера на следващото постоянно, в смисъл, избрано българско правителство? Точно в контекста на това, което казват. Политически лидер, да се търси експертна фигура, да се търси фигура с голяма енергия и визия за реформи. Орешарски е добър тип премиер и за сегашното, и за едно следващо правителство. Трябва да има подкрепа. Значи, който и да сложите за премиер, ако за гърба си няма мощна подкрепа, парламентарна и обществена, разбира се, няма да може да свърши нищо. Или така, ще но едно е господин Борисов премиер, втори мандат, друго е, да кажем, Пламен Орешарски, както вие казвате. Аз казвам тип. Да, разбирам, че казвате. Нека му отдадем заслуженото за това, което свърши до сега, защото никой не е премиер, не е работил в такива условия, в които работи той. И смятам, че и проведението му, и управленските решения бяха много, много качествени. Обяснете една политическа конструкция, която каза Лютви Местан. Плавен преход към служебно правителство. Снощи Искра Михайлова го допълни като плавен и контролиран преход. Имаме предвид диалог, нищо друго. Тоест това правителство да е излъчено в консенсус и с опозиционните сили, така ли? Имаме предвид до изборите. Да. Значи контролирам преход към стабилност до изборите. А изборите ще зададат стабилност или нова. Да, говорим за служебното правителство. Говорим за това. Дайте стъпките. Какво трябва да стане от тук нататък? Първо трябва да се разберем с партньорите от БСП. Какъв ще бъде хоризонта на тези предсрочни избори? Второ, от какво ще бъде обусловен този хоризонт? Да свършим няколко важни неща, за които да има съгласие. Нали? Не забравяйте, че в момента текат преговорите по финансовото споразумение с Европейския съюз, те ще завършат някъде септември. Така че, ако ги разположим в мандата на един служебен кабинет, и министъра, и тези, които преговарят, не са в процеса на преговорите, пак ще затрудним нещата. България много зависи от това. След и то в следващите 7 години. Разбира се, има да се свършат неща и по законопроекти, които в момента текат. Има да се довършат нещата и по Южен поток. И според нас, затова ние зададохме като предпочитание варианта с избори в късната есен, за да може до края на септември това правителство да работи, да свърши тези неща открито, публично, в интерес на държавата и сега да подаде оставка. Но партньорите ви зададоха по-различен срок, по-къс срок. В нашия вариант има един минус. И ние го казах. Това е бюджетната процедура. Така. Тя няма да може да бъде завършена от този парламент, а следващия ще трябва да я завърши в януари-февруари. Така. Просто такъв е тайминга. Така. А това е сериозен минус. Не е непреодолим, но е минус. Плюса на това, което задават партньорите от БСП, е, че бюджетната процедура може да стартира през октомври, да бъде завършено до края на годината от новия парламент. Да. Така че пак стигаме до това, което ДПС предлага, анонсира и разбира като контролиран преход към
избори, т.е. към политическа стабилност, именно диалог между всички партии и правителството, какви са стъпките, какво трябва да се извърши, кога да е датата на изборите. Тук много важна е ролята на президента. Дано разбере, че интереса на реформаторите не е единственият интерес на България. Казвам го в прав текст, да няма това. Може ли Пламен Орешарски да изиграе ролята на служебен премиер, след като казвате, че трябва да има някакъв все пак плавен преход, трябва да има хора, които познават преговорния процес? Може и би било най-добре, въпреки че ние не сме мислили по въпроса и не го предлагаме. Това е конституционно правомощие на президента и по никакъв начин няма да го успорим. Но като познавам манера на работа на нашия президент, това е абсурдно. Добре, може ли тогава другото име, което се спряга от тази седмица, госпожа Кристалина Георгиева, приемлива ли е за вас като евентуален служебен премиер? В ДПС не сме обмислили неща, които не са на дневен ред, а и не е в правомощията ни, така че нямаме предпочитание. Аз имам лично мнение, но не е задължително да занимавам аудиторията с него. Не е излишно. Вие сте един от хората в Движението за права и свободи, чието име се чува, В последните 15 години правихме много експерименти с успели българи в чужбина, от чужбина. Нито един от тях не е успешен. Така. В България условията са други. Един добър експерт, един добър икономист, един добър университетски преподавател, банкер или какъвто и да е, трябва да е работил и живял в България в последните 15-20 години, защото някак си от чужбина нещата са други. Това е моето. Изглежда по да. Какъв беше анализа вчера в ДПС на идея, и аз не знам как да го нарека това, което изненадата, която произведе Сергей Станишев за задължителното гласуване, което после се разбра, че дори няма консенсус в групата? Ами, по-скоро стъпихме върху анализа на медиите. Заглавията бяха БСП се отмъщава на ДПС. Ние казахме и го казваме сега много отговорно в това студио. Не виждам, ако това е такъв факт, не виждам никаква причина. Ние сме били много лоялен партньор и сме лоялен партньор. Само ще ви припомня, че нашата пресконференция и нашия анализ пред медиите беше задържан с 10 дни, въпреки че не бяхме готови, за да дадем възможност на партньора да говори, за да дадем възможност на партньора да говори с нас. Дори бяхме обявили пресконференция за сряда за 10 часа и отложихме, защото имаше среща между Сергей Станишев и Лютви Местан в сряда в късния следобед и вечерта. Една доста сериозна и дълга среща, в която всички неща се казаха. Кой какво вижда, как вижда. И всъщност трите варианта, които ние обсъдихме на пресконференцията като наше виждане, са честно споделени с партньора. А какво се случи на тази среща между господин Местан и господин Станишев, за да се наложи на другия ден вие да излезете с... Просто това е анализа, прочета на изборните резултати. Първия извод от изборите за нас беше, че не можем да мислим за пълен мандат на правителството. Можем обаче да мислим за ограничен мандат. Тоест, Станишев е бил на обратното мнение. Дали опитвам се да разгадаваме, какво са си говорили господин Местан и господин Станишев. Няма да има нужда от разгадаване, ако знаех как е протекал разговора. Подробности не знам. И ако знаех, щях да ги кажа. Може би трябва да се обърнете към самия господин Станишев, защото той би трябвало да каже как е протекал разговора. Знам, че всичко, което казахме на пресконференцията, му е било казано. Това го знам със 100%. Казано ли му е било, тук една спекулация от медиите, ще цитирам, казано ли му е било Моника да изтегли своите министри от кабинета? Казах ви, че такива подробности от разговора не знам. Честно, коя е Моника? Моника Станишева е съпругата на съвета. Така. А тя има ли министри в кабинета? Няма, разбира се. Къде виждате министри? А бихте ли обяснили? Медийна спекулация. Да, коварни и такива медийни клюки, няма нужда. Това сериозно предаване вашето. Не е жълто. Да, не е жълто, обаче все пак така, в интереса на избирателите. Можете ли да обясните към днешна дата присъствието на министри, които очевидно не са от квотата на ДПС, очевидно не са от квотата на БСП и очевидно не са големи експерти? Не се иска кой знае каква прозорливост или знание, за да обясним тези министри, какво правят там.
министри, това е кабинет програмен, с експертно-политически характер, има и политически фигури, има експерти, има и фигури посочени от премиера, като хора, които той смята, че ще изпълнят определени задачи. Такъв е типа на кабинет. Той не е коалиционен и политически кабинет. А искаш ли Станишев да става премиер? Аз нямам данни да искам. Сега. Не е споделено. Става дума на тази среща. Не, не е споделено с нас. А явно трябва да е била доста емоционална среща. Аз пак ще цитирам медиите, но Лютви Местан казва, без емоции, по един спокоен начин. Въобще емоциите много присъстват във всяко негово изказване по отношение на БСП. Емоциите присъстват от изборната нощ насам. Ако правихме внимателен, не емоционален, такъв сериозен прочит, щяхме да видим това, което ви казах. Не е зададена политическа алтернатива, но и е намалено доверието в двете политически сили, които управляват, които са в мнозинството. Намалено е в едната, увеличено е в другото. И какво от това? Трябваше да гледа да е собствения си партиен интерес, да наложи кабинета да продължи да работи и да се опита да разшири влиянието си. Логично. С оглед резултата, единствената политическа сила, която качи гласове, да е ДПС. Всички други свалиха. С оглед резултата беше логично. С оглед обществения профил на ДПС, това, което обществото се опитва да меди и политическите особено сили, че ДПС е партия, която се интересува от властта, единство от властта, че злоупотребява с властта и така нататък, в смисъл на взема повече власт, колкото и трябва. Логичното следствие трябваше да бъде това. Обаче това не се случи. Председателят Лютви Местан още в изборната нощ каза, ние няма да искаме разширяване на властта и ще направим внимателен анализ на този вод като цяло, а не на нашия само. И тогава ще кажем изводите си. Ще ги споделим с партньора и ще ги кажем. Това и направихме. Аз мисля, че нашия анализ, нашата крачка е обществения интерес. Дето ще има ли ремонт на кабинета? С оглед хоризонта. Само с оглед хоризонта. Само с оглед хоризонта. Ако хоризонта е до юли, ремонт няма нужда да има. Така. Ако хоризонта е до края на септември, може би частичен ремонт в някои сектори. Да. Ако хоризонта е по-дълъг, защото и това го има в картите, тогава ще трябва да има по-сериозен ремонт, вероятно. А как ще се разбере колко е дълъг хоризонт? Диалог, разговори. Да. Това е контролиране. Кой ще инициира диалога? Къде ще се проведе, ако щете и формално? Дали президента може да изиграе тая роля, дали трябва да изиграва той тая роля, дали трябва да е ваша инициативата, примерно вие да поканите БСП в някакъв формат. Аз мисля, че това е инициатива на мандатоносителя. Айде стига са говорили, че им отняваме инициативата. Да се вземат и да работят. Да кажат, заповядайте колеги от ДПС, да решим кога ще са изборите, да решим кога ще прави това кабинет, колко време ще го прави това нещо. Нали? Мандатоносител сме ние, изземват ни инициативата и така. Не, ние изземваме, чакаме. Ама поне до вторник ще чакаме. Да, А как ще се излъчи фигурата Асен тръгна с това на еврокомисаря, че е опорната точка на Позитано, всичко в името на СЕРЕ, всичко за трудоустрояването на СЕРЕ, знаете за какво става дума? Искам да кажа нещо по тази тема, която може би другите няма да споделят. България трябва да се научи да се уважава политиците, такива, които са и печелившите, и губещите. Прави ми впечатление, все пак аз съм в политиката от 90-та година. Парламента съм от 97-та. Нека да се погледне и на Сергей Станишев, и на Бойко Борисов, и на останалите политици, и на всички с това, което са направили. Не може сега така да се скача и да се усмива един политик, който в продължение на 15 години е играл ключова роля в развитието на държавата, не и то добра роля. Забравяме влизането в Европейския съюз, забравяме ролята за стабилизацията на икономиката, на растежа и така нататък. Аз не приемам такъв подход. Добре, кажете за еврокомисаря. Няма консенсус, няма обществено доверие. От друга страна, това е важна позиция за България. Важна позиция за България е и моето мнение, че трябва да започнем да мислим по това, когато се формира коалицията в Европейския съюз, за да видим какви са позициите на България, какви са възможностите и към кой ресор
и така нататък се насочим. Една фигура би била полезна при един ресор, друга при друг. Значи, такива фигури, които могат всичко и знаят всичко, за мен не е добър подход. Господин Станишев, при какъв ресор би бил подходяща фигура? Един бивш премиер е подходяща фигура в доста по-широк спектър от ресори. Тоест, вие казвате, да кажем с други думи и между редовете, че не изключвате вариант да подкрепите Сергей Станишев като бъдещ. Ние не изключваме никакви варианти, но по този вариант изобщо не е мислено в ДПС. Няма, дори не е слагана темата, защото това не предстои. Предстоят други важни неща, вътрешно-политически, които, така да се каже, са от съдбовно значение за страната. С оглед и икономиката, с оглед и политическия процес. Така че българският еврокомисар, не знам какво влагате в това, че е изключително важна за страната фигура, но като гледам работата на последните, на първите ни двама еврокомисари, чак кой знае какво за страната не са направили. Е, то зависи от ресора, да, вие сам го казахте. Чак кой знае какво не са направили. Комисар в областта на енергетиката ще е важно. Освен, че като станат еврокомисари, ги включат в рейтинга и веднага почват да стават най-рейтинговите политици. Така е, да. Защото няма... Президентите да, защото не правят нищо в страната. Почват от 50% рейтинг и се остават по дефолт. Да, и се остават там. Че сте политик от 90-та година, което знам. Имате интуиция, бързи сте в анализа, както се видя тази седмица. Кажете, каква е тази партия България без цензура според вас? Според мен няма още облик. Значи сега се търси облика. На този етап е чисто популистка, антисистемна. Антисистемен играч, какъвто се появява на всички избори през целия преход. Спомнете си Жорж Ганчев, а спомнете си по-нататък като такъв антисистемен играч се появи Волен Сидеров, другите националисти са такъв, сега Бареков. Тези, най-характерното за тези партии е, че те са антисистемни, просто скачат против системата с популистски лозунги. В момента, в който влязат в властта, стават част от системата и на тяхно място се появява друг антисистемен играч. Така че за мен това е партията Бареков в момента. Имат ли си кукловоди тези антисистемни играчи? Кой да, кой включва контакта, щепсила в контакта? Ами, в повечето случаи нямат. Сидоров, Жорж Ганчев. Според мен нямаха кукловоди. А Бареков? Те се движат. И Бареков, според мен, си построи цялата конструкция и партия върху протестите от февруари. Той излезе на улицата през февруари и не се върна от улицата и това му донесе успех. Хората искат да са сред тях. Една от тайните на успеха на ДПС е, че ние не се отделяме от избирателите. Всяка събота, неделя и понеделник ние сме там. Добре. И Бареков направи това. 3-4 бързи въпроса, даже не знам дали до толкова ще ги докарам. Очаква се промяна в кредитния рейтинг на България на 13 юни, мисля, от Standard & Poor's. Какво очаквате да стане? Има ли това значение? Очакваме да има понижение на кредитния рейтинг с мотив политическа нестабилност. Така. Не драматизираме това. Дори при понижен кредитен рейтинг, ако това се случи, дълго се случи, такива са очакванията. Ако това се случи, емисията ще бъде малко по-скъпа, но далеч по-ефтина от емисиите на Дянков, които бяха правени при по-висок. Вие говорите за емисията от 1,5 милиарда евро. Тук искам да споделя изключителното си огорчение от поведението на парламентарната група на ГЕРБ при обсъждането на условията и ратифицирането на договора за емисията. Доста години назад всички политически сили сме имали консенсус, когато се прави емисия, да не говорим нищо, което може да усложни условията за България. Да, цената, значи те веднага сложиха проблема за фиск, за дефицита, за харчене, за чисто политически тези. Аз не ги споделям и те не са верни в голямата си част, но им дадох пример. Ние мълчахме, когато Дянков правеше емисията. Въпреки, че тази емисия е изключително неуспешна, аз имам дори разработка, че в нея има и съмнение за корупционни схеми, но във всички случаи е много лошо ощетила българската икономика, защото Дянков не позволи на нито един български субект да купи акции, да купи простете облигации от тази емисия и половин година по-късно половината дълг се озовава в българските
които пенсионни, ви навежда на въпросните... Ама да ви кажа с каква разлика. С каква? С около 10% по-скъп. И една 80 милиона загубата за българските пенсионни и банкови институции. Но, както виждате, мълчим, защото това вреди на държавата. Но поведението на ГЕРБ беше не в националния интерес и страшно безотговорен. Възмутен съм, използвам възможността да го кажа. Реформаторския блок в началото на седмицата, преди всъщност всички събития да последват, излязаха, казаха, че България има практически дълг от около 10 милиарда лева. Дълга на България е качен на сайта на, и на БНБ, и на Министерството на финансите. Няма нужда да гадаят около колко е. Дълга е точно толкова, колкото е написан там. И в БНБ го знаят. И реформаторите имат свои позиции в Българска народна банка. Няма нужда да изобщо да правят спекулации. Дълга е такъв какъвто е. Той не е увеличен от предния кабинет с темповете, с които беше тръгнал да се увеличава по времето на ГЕРБ. Мога да кажа, че за миналата година след встъпване на кабинета, дълга от кабинета е увеличен само с 500 милиона, тъй като успяхме да свием разходите и всъщност дефицита беше доста по-малък, отколкото беше. Има ли основания за безпокойство за изпълнение на бюджета и евентуална актуализация в рамките на това народно събрание, доколкото продължи? Точен отговор на този въпрос ще дойде най-рано след анализа на 6 месечето. 4 месечето не е точна база. Мога да кажа откровено, че има известно изоставане в някои от данъците, не голямо, не фатално, може да бъде наваксано с около процент, процент и половина от, не от миналата година, от миналата година са с 2-3% повече. От плана, който имаме, и то плана в, като календар. Смятам, че във втората половина на годината са заложени тези мерки, които сме направили по фискалния контрол, обратното начисляване на ДДС, редица други такива мерки, но най-негативно влияние върху дефицита и върху бюджета оказват спрените еврофонда. Това е факт. Бизнесът как ще разчете последното? Да, да, три въпроса, аз ти слушах търпеливо. Бизнесът как ще разчете вашия ход сега, като начало на криза или като решаване на криза? Ами, ми се иска да го разчете като стъпка към стабилност, защото това е намерението ни. Но дали ще бъде стъпка към стабилност, ще зависи изцяло от вота. Вота може да зададе още по-голяма нестабилност. За мое най-голямо съжаление, аз така си мисля в анализа, че това е най-вероятният сценарий. А вие как гласувате другата седмица на вот, ДПС? Не, това имам предвид. Не, разбрах, аз говоря друго. Това правителство няма да падне с вот на недоверие, казахме вече на Борисов. И другото, което искаме да му кажем, най-малко пък за фискална политика. Добре, с това не съм и очаквал сега като председател на комисията, гласувате против това, което сте работили. Фискалната политика на този кабинет е далеч, далеч по-добра от фискалната на Дянков. Приключваме, имаше важно послание, мандат носителя, БСП е нужда да поеме инициативата за преговорите от тук нататък. Да. Продължаваме нататък с Георги Кадиев. Благодарим ви за това участие.